Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супер Марио. Както ви обещах, ще направя нещо като поредица на ретро игри. И естествено, първата игра, с която ще започна, е класиката Супер Марио. Нека не губим повече време, а да започваме. Оле-ле, тези гадни гъби. Убих тази. Оу, с тази тук май се порастваше. Демит, демит. Избяга ми. Оф, няма що. Тук не мога да сляза надолу. Ами тук, и тук не мога, добре. Ще убия тази. Нека пробваме насам. И тук не мога, ще скоча върху това нещо. Хайде върху това пак. И тук обаче слязах. О, любимият ми рум. Пълен с коинс. Така. Вземаме и веднага се чупим. Едно. Не! Това беше накосан, притесних се. Тук не мога да сляза надолу. И GG, минахме първо ниво. Продължаваме напред, като влязохме някъде си. Оле-ле. Ето отново. От тези гъби, с които се порастваше май. Мале, къде се бъгна? Е, това е изи. О, вече съм голям Марио. Супер. Добре, няма да се притеснявам толкова. Оле-ле, тези трябваше да ги бумна по два пъти. Мога ли да скача там горе? Не знам, чакайте. Затичвам се. Ай, аз тук обаче не мога да се мушна, като съм голям. Трябваше да умра. Бум. Да внимавам с тази гъба, ще я почакам. Дум, готово. Ай! Не! Не забравяйте. Умрели още два пъти, започвам играта напълно от начало. Което е нещо отвратително. Нека видим дали тази гъба пак ще отиде там. Така като гледам май да. Добре. Ай, къде паднах? Можех да чупя това отгоре? Обаче няма как да се кача. Ех, демит. Всъщност, има как да се кача. Добре. Ето тук сега като чупя. Уоу, това го бях забравил. Така. Тък му ще си запазя голямата форма, което значи бонус живот. Оу, оу, оу. Така, дум. Дум. Бонус точки. Да се качим от тук, да скочим. Ех, тези не ги взех, няма значение. Не, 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 скок. Ай, ето тези много ги мразя. Много умирах от тях като малък. Добре, две гъби. Едната я убих. Охо, и тези асансьорчета ги мразех. Хи-хи-хи-хи. Добре. Това пак е нагоре. Хванах го. И най-накрая излизам от тук. И ще завършим с това ниво. Ето сега. Йес! Продължаваме напред. Охо. И това го помня. Няма да събирам стотинките. Не са ми толкова важни. Предпочитам да оживея. Така. С това обаче има шанс да ми се падне гъба. Да, точно така. И готово. Вече съм голям. Ай! Един живот. Аз си ги изгърнях още в първият епизод. Няма що. Тук за малко да умра. Нека хванем това. Което значи, че от сега нататък до края на играта не трябва да умирам. Ако искам да я мина, естествено. Ох. Гълъбче, прекрасно. Разкари се от тука. Опала. Ще го изчакам да се разкара. Хоп. И GG! Четвърто ниво с един живот. О, това тук беше много готино! Еха, колко съм умирал. Не! Изпържих си задника. Game over. Сега мисля, че ако взема голямата гъба, имам бонус живот или... А, какво стана?
Не си иначе имаше някакъв друг Марио? Еха... Ето какво е могъл този червен Марио. Аз съм ги забравил тези неща. Елате тука, ще ви направя на пастет. Още една трансформация? Това възможно ли е? Чакайте. Как мога да се кача? Ами ето тук. 1000 точки. Ех, очаквах нещо друго. Така. И се завръщам на моето любимо ниво отпреди, където направо си прецаках живота. Ето така, нека бъда сега по-внимателен обаче. Тук имаме 1000 точици. Бум. Нека ги вземем и бъдем внимателни. Така, първо нека убием теб, после гадната габелка. Ще се върна. Трябва да бъда голям. Хоп. Само че не мога да стрелям. И трябва да внимавам какво правя. Ето я гъбичката. Тя падна. Засилвам се и скок с засилка. Супер. Тук да внимавам. Прехвърляме се на това. И засилка. Бум. Това направо го прескачам, не ми се занимава с глупости. Хоп! И готово! Сега, отново слизаме в подземното кралство. Там ще бъде трудно. Имам 2 живота. Добре, не, 1! Защо съм забравил тази игра да му се не види? Добре. Минах първото. А, чакайте, че ме е страх да скоча да си го взема това. Не! Не! А, добре! Поне оживях. Изкарах си ангелите. Така. Това е изи. И това е изи. Добре, това може би е малко по-трудничко. За малко да си изпържа задника. Бързо. Добре. Ай, тия стрелящите чудеса. Чакайте сега. Така. Трябваше да го прескачам той. Дракончето! Не! Скочи ме! Най-накрая слизам в подземният свят с тази форма. Така, и нека този път не объркам нищо. Изнервих се. Как може да съм толкова некадърен, ми е чудно. Така, добре. Пак съм малък. И трябва да бъда много внимателен. Опала. Така. Опа. Опържих се. Това не знам вече кой опит ми е. Тази игра колкото е лесна, толкова и трудна, не бива да се подценява. Не! Не знам просто. Ако искате да гледате още от тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, защото... ужасно е просто. Също така може да напишете коментар, какви бъдещи ретро игри да играя. А пак ако не сте се абонирали за моят канал, може да го направите сега. Също така, днес от 20:00 съм наживо в Twitch, който иска да дойде, линк към него ще сложа долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!